Здравей! Здравей! Ами аз нищо не мисля за 2012, т.е. не знам. Всеки ден като се събудя, влизам в морето и чета някакви глупости, че еди се кога ще да падне, еди се колко голям метеорит, някакви такива. Да. И не знам. Да. Аз мисля, че през 2012 ще има много земетресения, вулкани, Ето е така, ама не. Наводнения, урагани, градушки, всичко ще има, много хора ще умрат. Само аз и познатите ни ще живеем и оттам нататък ние ще построим всичко отново, ще ограбим банки. Или за... Добре, взето смятам, че не че свърши света, ми повечето хора ще умрат от наводнения, градушки и каквото им представя. Да, ще умреш.